Ако приемем, че вечност не означава безкрайна продължителност от безвремие, тогава вечният живот принадлежи на онези, които живеят в настоящето. Времето е всичко. 5 минути са разликата между победата и загубата. Понякога от грешките стават чудеса. Само времето разбира колко велика е любовта. И то може да свърже миналото с настоящето. Да проверява приятеля, така както огъня златото. Времето разкрива всяка истина, но загубата му е по-тежка за тези, които знаят и могат повече. Няма нищо по-силно от идея, чието време е дошло. Затова днешната епоха ще се превърне в доброто старо време.